че са показателни за идеята на алгоритъм. След това днес ще разглеждаме алгоритми за моделиране на игри за двама играчи. После ще започнем с невронни мрежи и накрая ще разглеждаме планиране, както е според плана на днешната лекция. Първо ще започнем с три демата, които са веб-базирани и съм ви качила съответно линковете към трите темите, които първия вариант на приложение на математични алгоритми за задачата за търговския пътник, при която търговски пътник трябва да тръгне от един град да обходи различни градове, като искаме да има да измине най-кратко разстояние при това обхождане. В задачата си иска да се върне в града, от който е тръгнал, като през всеки град минава точно поведнъж, т.е. това е все едно Хамилтонов цикъл. Тук в това демо, което ще ви покажа, имаме възможност да задаваме вероятността за мутация, размера на популацията и след колко итерации, при които няма някаква съществена промяна, да се прави симулацията. Тук се задава и началния брой на градовете, за които искаме да направим демонстрацията. Като има два режима в този вариант, градовете да са разпръснати по случайен начин или да са наведени в кръг, което ще даде така визуално по-добра представа, че е намерено точното правилното решение, най-краткия път, докато така като са разпръснати, трудно бихме могли да преценим. Ще го пусна с тази стандартна симулация. Значи, началната популация, това са различните всъщност начупани криви, минаващи през градовете, изпълняващи условието, като нашата фитнес функция изчислява общия сумарния път, т.е. дължината на тази начупана крива, която имаме. Тук са брой итерации, които се съответно брой популации, всъщност, които са били генерирани, брой итерации, като след 50 итерации, при които няма промяна, всъщност спираме и считаме, че това е най-оптималното решение. Това е ацикличен път, въпреки че в задачата се иска да е цикличен, това е началния, това е крайния град, считаме, че те ще се свържат, което е малък недостатък на тази симулация, защото този път не е изчислен в общата сумарна дължина, а би трябвало. Нека да променим тук броя мутации, които да стават на по-начесто. Да вземем random cities и да видим има ли някаква съществена разлика, въпреки че то при случайна извадка първоначална не може да се очаква някаква голяма разлика, но би трябвало за по-малък брой итерации в принцип да приключим заради тези мутации, които бяхме задали. Малко по-малък, но все пак е по-малък брой итерации за около 50 няма пробния случай. Тоест, колкото по-начесто са мутациите, толкова по-бързо достигаме до решението. И да демонстрираме и този случай с градовете, които са разположени в някаква... Това не е окръжно, това е елипса точно, но да го демонстрираме.
търсим път, който минава през всички градове, тези сини точки. Тоест, тук ръстовски нотации са както разглеждахме при предните случаи, да разменяме два града, т.е. пътя да може да мине през два съседни. Виждаме, че не е най-доброто решение, т.е. с някакво приближение, но все пак е доста близко до доброто решение. И сега да разгледаме два малко по-забавни примера. Те са правени от един японец. Тук идеята е да генерира стабилна фигура на робот, като тук са имената на неговите съответно роботи, те са също случайно генерирани, и да направи съответно няколко крачки робота, ако той е стабилна съответно фигура. На двамата най-добри от популацията с техните оценки са съответно на класиране на първите две места. И последното демо, което е по-интересно, това е да генерираме автомобил, стабилна конструкция на автомобил с две колела и с някаква фигура за съответно нашия автомобил, като размера на колелата е случайен, размера на тази фигура, която имаме тук за автомобила също е случайен. Те са също разположени тук в върховете на тази фигура. По случайен начин се генерира и тази пресечена местност, трасето, по което те трябва да се състезават и който съответно успее да мине през цялото трасе. Той е съответно според нашата фитнес функция най-добрия. Измерва се дистанцията, която е измината. Може да се сменя тук гравитацията. В момента сме на Земята, но тук са дадени за тази симулация и други планети. Може трасето да е фиксирано, може и то да е с променлива. Съответно, може да променим нотацията, може да сложим по-процентна нотацията, да генерираме нова популация. Тук е фитнес функцията за всеки един от автомобилите. Тези, които съответно паднат и заседнат, те отпадат. Останава само един пети номер. Най-добрият е съответно този, който проследява. Тук е броя популации, които се генерират в фитнес функцията. А какво значи да е променлива трасето? Трасето в момента е фиксирано, а когато е променливо, то може динамично да се променя по време на симулацията. Тоест, тук то е зададено както е. Ако искате да го сложим да е създадем нова популация. И то, като се променя и то, съответно следващото поколение, което е генерирано, вече ще е при други условия спрямо предно. Това е доста забавно примерче. Сега, истинските приложения не са в тази област, но по принцип, когато не знаем как да решим един проблем, генерираме случайно решение и търсим най-доброто след известен брой съответно комбинации и мутации, за да открием какъв е един от възможните случаи за решаване.
и ще започнем с все пак задача в търсене в пространство състояние с моделиране на игри за двама играчи. Тук се разглеждат малка област от всичките възможни игри за двама играчи, т.е. при които имаме така наречените игри с обща сума 0. Или един играч печели, или другия, или са наравно. Няма възможност и двамата играчи да спечелят, или двамата да загубят. Т.е. те са една подобласт от всички такива игри. Имаме различни типове игри. Имаме определени игри и игри на късмета. При определените игри всичко зависи от съответно решенията, които взима играча, но като при игрите на късмета имаме някакви карти, задчета и други такива случайни елементи, на които, така да се каже, твърди се, че играча не може да влияе в така най-идеалния случай. При игрите имаме класификация и според това дали е достъпна или е недостъпна информацията за всичките състояния, т.е. дали ако е игра някаква с карти, ние виждаме картите на противника или не ги виждаме, или ако е игра от тези, които са на board games, имаме съответно пълна информация за ходовете на противника и за всички негови състояния. Нека да започнем с тези игри. Те са така да се каже, разпространени, определени, с пълна информация и да кажем няколко варианти за такива игри. Имате ли идеи? Игри, например, в които ние виждаме и на противника състоянието, и нашето състояние, и той вижда нашето, своето състояние и всичко зависи от нас. Някаква такава игра. Морски шах. Да, морски шах. Обикновения шах е също тук. Тоест, това са игри, в които ние виждаме всичко и може да вземаме информиране решение. Игри, които са определени и не виждаме на противника. Те са от игри на късмета, защото ръката, която имате, зависи от това какво е раздадено. Т.е. не зависи от вас, вие с какви карти сте започнали. Т.е. тя ще е тук. Т.е. тези игри с карти са в тази колона, с зарчета, табла, карти и тук. Като таблата вие виждате на противника, тук е да речем покер или тези игри, че другите белот не виждате на противника всичко. А тук са такива игри, има един с едни корабчета, battleship английски, с едни корабчета, където си избирате на какви позиции, какви кораби да си сложите. Противника не вижда вашите, например, и вие трябва да оцеляте неговите. Крави и викове тук. Вие не виждате на противника, нямате пълна информация, но всичко зависи от вас. Не е точно игра на късмета. Много игри има, които могат да се класифицират в тези версии. При тези игри най-важното е, че има ясни критерии за победа и ако един печели, другия губи и имаме варианти двамата да са наравни. Имаме също условия, играчите се редуват единия, втория при ясни правила, кой след кого прави ход. Пространството ни от състояние, то е доста големичко, но все пак е крайно от всички възможни. Сега може в някои игри да са милиони, но са краен брой състоянията.
И имаме двата вида достъпно и недостъпно пространство. Сега ще започнем с алгоритми за достъпно определение, а след това ще видим и с случайните елементи как добавяме различните вероятности, тези с стохастичните модели. При първия вариант с достъпно пространство, който е най-лесният вариант, имаме пълна информация за ходовете на противника и в зависимост от неговите ходове ние може да вземаме такива разумни решения за нашите ходове, така че да спечелим играта. Имаме начално състояние на играта. Това ни е все едно в търсенето в пространството от състояние, началното състояние. Крайните състояния тук са много, защото има много възможни изходи от играта, при които печелим. Например, при шах има много възможни изходи, също така при табла много възможни изходи и така нататък. Тоест, крайното състояние не е едно, различни са пътищата, по които достигаме до тези крайни състояния. И тук ще добавим едно нещо, което ще ни бъде нещо като оценка на крайните състояния за това доколко е добра една победа спрямо друга. Обикновено победите, при които ние побеждаваме с по-малък брой ходове, се считат за по-добри победи. Затова ще видим как ще зададем съответно оценки на крайните състояния, за да може съответно този алгоритъм, който ще използваме, да изчислява за кой от двата съответно играча ще имаме победа в следващите състояния. Основният ни проблем е как да представим състоянията на играта. Ясно е, че нямаме генерирани всички състояния на играта и този първи алгоритъм, който ще разгледаме, той се опитва да разглежда всички възможни ходове и да ги оценява. Затова той не е ефективен, затова ще видим негови подобрения. Задаваме оценъчна функция, която ще задава съответно оценка на всеки един ход. Тъй като двамата играчи се редуват, ние може да използваме една стандартна техника, която задава, например, големи числа или положителни числа като оценка за победа на един играч, отрицателни числа или малки числа като оценка за победа на другия играч и някакви осреднени стойности, например 0, ако са реми. Тоест, такава една оценъчна функция би дала възможност ние да определяме за всеки ход на къде се движи играта, дали към победа за един играч или към победа за другия играч. Основната идея е ние да имплементираме алгоритъма, който ще е от страна на компютъра и който ще е играча, който трябва да победи съответно човека. При този хубави алгоритъм, който ще разглежда всички възможни случаи, в някои игри човека няма шанс да победи, т.е. винаги побеждава компютъра и ще видим защо. И в най-лошия случай ще бъдат реми. Оценъчната функция трябва да изчисли колко е добър един ход. Т.е. тя няма, както е евристичната стойност, нулева стойност в целевото състояние, напротив, тя има ненулева стойност. И ни дава приблизителна оценка за добротата на хода, а не дава точна оценка за добротата на хода. Тъй като всичко, което ще прилагаме, зависи от това как сме избрали тази оценка. Няма някакъв общ метод за избора на тази оценка. Затова някои алгоритми за една и съща игра, въпреки че ползват същата идея, когато ползват различни оценки, някои се справят по-добре спрямо други. Тоест най-важното нещо е да изберем оценка. Алгоритъма при различните решения, които сме взели за оценките, ще има различно поведение. Най-добрият вариант е да използваме много големи числа
за победа за единия играч, много малки числа за победа за другия играч. Ясно е, че те са в някакъв интервал тези много добри, много малки числа и трябва по някакъв начин ние да може за всяко крайно състояние, което имаме, да съпоставим такова число. Най-реалистичната функция, която се използва, тя е най-проста, тя не изисква някакви специални изчисления, е плюс 1 победа, да речем, за мен, минус 1 победа за другия играч и 0 реми. Т.е. имаме 3 стойности. Въпреки че е толкова нереалистична, все пак тя се използва в практиката, защото вместо да губи време, съответно нашия алгоритъм, който ще реализираме, да изчислява колко е точно оценката за някои състояния, които са сложни, той работи по-бързо. Малко по-лошо, но по-бързо, докато другия работи много добре и бавно. Например, примери за оценъчни функции. Има много примери, които са със сложни оценъчни функции. Например, при Deep Blue, която е съответно за игра на шах, се оценяват около 6000 характеристики на шахматната дъска с всички разположения на фигурите за всяко едно състояние, което отнема доста време, но съответно трябва да имаме повече ресурси, за да правим такива изчисления. Изчисленията, когато имаме много характеристики, се правят с функция, за която за различните характеристики на нашето състояние ние задаваме тегла. Т.е. кои са по-важни, кои са по-малко важни за съответно оценката на състояние. Една много нереалистична функция за шах на Алан Тюринг е съответно сумата от точките на белите, разделена на сумата от точките на черните. Това пак върви, но с не толкова добър успех, колкото Deep Blue. Примери за други оценъчни функции, за тази с кръстчета и нули е броя на линиите, хоризонтални, вертикални и диагонални, които са отворени за един играч, т.е. на които той може да реализира линия, като добави в следващите ходове своя символ, минус броя на отворените за други играч линии, на които той може да реализира линия в следващите ходове. Така че тук са дадени само някои примери, но по принцип има много варианти. Представяме си задачата като някакъв граф, т.е. ние започваме да строим дърво от началното състояние. От началното състояние, което е началото на играта, например, ако е шахматна дъска с началното разположение на фигурите, генерираме всички възможни състояния на една стъпка, какви ходове може да направи един играч. Или за задачата с кръстчета и нули, започваме от празна 3 на 3 мрежа и всички възможни ходове, които може да направи съответно един играч. Тъй като си представяме колко бързо нараства като размер това дърво, което ще генерираме на всяка стъпка, защото ние трябва да предвидим още преди да направим първия ход, ако компютър е на първия ход, какво би могло да стане на следващия, кой е най-добрият ход, който ще би могъл да избере на следващия ход след нашия противника и така нататък. Тоест ние трябва много стъпки напред да предвидим до какво би довел избора ни на този начален ход, за да изберем един или друг начален ход, ние трябва да направим такава пълна оценка. Затова е възможно това дърво така да се покастри, като част от ходовете се считат за симетрични и ние няма нужда, например при играта с кръстчета и нули, нека да си видим тук нашата дъска, тъй като тя е симетрична, имаме
всъщност не 9 възможни хода, а колко? 3. Имаме един възможен ход, да сме сложили средата, който не е симетричен с ъгъл. Един възможен ход да сме сложили в кой да е ъгъл, след въртене, ротации на дъската, това е същото. Няма значение в кой ъгъл сме сложили. Един възможен ход да сме сложили някъде около края. Няма значение в кой. Имаме 3. Така от 9 ние съответно редуцирахме до 3, което съществено помага да се разглеждат тези симетрии за редуциране на броя възможни ходове и за размера на нашето дърво като ширина и дълбочина. Така че трябва да създадем функция, която на базата на правилата на играта от дадено състояние генерира всички възможни допустими състояния с един ход напред. След това от тук ще трябва да генерира всички възможни допустими състояния на един ход напред. Колко са тук? 2. Те са 2. Тоест да е сложил, както си имаме това кръстче тук, да е сложил нуличката в някои от ъглите и да е сложил съответно нуличката в някои от тези крайните ъгли. Така че ние трябва тази функция достатъчно интелигентно да я реализираме, за да редуцираме броя ходове. Началното състояние е началното състояние на играта и сега крайно състояние. Ние го нямаме това крайно състояние, а пак според правилата на играта, когато имаме една дъска, както е тук, ние използваме правилата на играта за крайна игра и тестваме дали това е край на играта. Тоест тестваме дали някой от играчите е направил линия с своите символи, които е използвал. Така че началното състояние е дадено, тези следващите състояния се генерират, крайното състояние не е дадено, то се тества всяко състояние, което е генерирано, дали е крайно или не е. Нямаме ги още оценките, сега ще видим как ще направим оценките. Това е задача за търсене път в граф. Нямаме графа, само началния връх. И нямаме и идея за целевите възли, само някакви правила. Когато разглеждаме нашите играчи, тъй като те се редуват, ако използваме тази идея за това единия да има по-големи оценки, когато той печели, а другия по-малки оценки, когато той печели, имаме съответно следната идея. Единият трябва да максимизира оценките си, а другия да ги минимизира, за да спечели. Затова се нарича двамата играчи макс и мин. Ако първият, който започва, е този с кръстчето, той ще е макс играча и той ще се стреми да получи колкото се може по-голяма оценка, защото голяма оценка означава за него, че е спечелен. Втория играч, който е тук с кръстчето, с нуличката, това е играча мин. Той пък се стреми да минимизира оценката, защото когато оценката е минимална, печели той. Така че при една оптимална игра биха стигнали до междинна оценка да са наравно, т.е. никой да не печели, както имаме тук дрол, когато са реми. Те се редуват, като е ясно, че до едно и също състояние, както имаме тук тази дъска и тази дъска, може да се стигне не по единствен път, а по различни пътища. Така че до тази дъска сме достигнали от тук, съответно, добавяйки тук нуличката, и после тук хиксчето, а тук сме достигнали през това състояние, първо добавяйки тук нуличката, а после тук хиксчето. При тези дъски, които са нашите крайни състояния, дъската на това дърво, е ясно точно един, че е победил, т.е. тества ги нашия алгоритъм, тук имаме линия, тук няма повече какво да се добави, няма празни полета и няма линия, тук е победил нуличката, има линия, няма празни полета, тук има линия. Тоест тестването за това дали сме достигнали до целта също става динамично по време на
изпълнение на нашия алгоритъм. При нас за всяко състояние е ясно кой е на ход. Т.е. ако е ясно, че започва този с кръстчето в тази игра, без да знаем кой е на ход, ние може еднозначно да определим с кой символ е следващия ход, само като преброим колко символа до момента е сложил един и колко е сложил други. Ясно е, че тук също динамично може по самото състояние, като го имаме и знаете, че хиксчето започва, когато са равен брой кръгчетата и нуличките, наред хиксчето. Когато броя кръгчета е по-голям от броя на нуличките, е на ход този с нуличката. Тоест динамично определяме как се алтернират двамата играчи. Така че кой е на ход, също ние няма нужда да го помним, той е абсолютно ясно. Това са края на играта, наричат се терминални или крайни състояния. Играта, как протича, това е път от корена на дървото към листо. Това е един вариант за протичане на играта, това е друг вариант за протичане на играта, това би било трети и така нататък. Тоест, нашата игра как ще протече, ако двамата играчи са интелигентни, се определя почти още след първия ход. Ако обаче човека някъде сгреши, е ясно, че алгоритъмът ще победи по друг път, но малко по-бързо. Или ние все едно считаме, че това е алгоритъм, който винаги избира най-печелившата стратегия, при която той би могъл да победи. Как всъщност протича нашата игра за двама играчи? Имаме пак задача за търсене в пространството, но имаме най-големия проблем е, че имаме противник, когато не може да контролираме. И въпросът е как да се справим с този проблем. Да предположим, че ходовете на нашия опонент може да се предвидят. И въпросът е да видим все пак и сложността на този проблем. Сложността е B на степен B, където B е все едно разклонеността на нашето дърво, а D е максималната дълбочина на дървото. Ясно е, че ако разглеждаме абсолютно всички ходове, например за играта с кръстчета и нули, бихме имали почти 2 милиона възможни състояния, които трябва да разгледаме. При игра на шах имаме около 10 на 154 състояние, но само около 10 на 40 са допустими. Тоест, би се генерирало едно огромно пространство от състояние, което, за да се изследва, би отнемало доста време и не може в реално време да се намира най-доброто решение. Сега ще започнем първо с този наивистичния алгоритъм, който се опитва да прави това нещо. И после ще видим негови подобрения, които работят всъщност в практиката. В практиката не се ползва този наивистичен алгоритъм, който разглежда всичко и решава кое е най-добро на базата на тази пълна информация. Ще разгледаме после подобрението, което пък е доста по-сложно. За да илюстрираме алгоритъма, първо, за да видим самата му идея, ще разгледаме един пример. Това е малко в тези черните примери, при които имаме един шоколад, който е едно предлъгано блокче с N на N кутийки. И знаем, че кутийката в горния ляв ъгъл е отровна. Двамата играчи се редуват, като те трябва да отхапват едно от шоколада
цяло блокче от избраната кутийка, надясно и надолу целият правоъгълен сегмент трябва да изядат. Играта губи този, който изяде отровната кутийка. И тук е дадена съответно пълната версия на играта, ако блокчето шоколад е с 4 кутийки, това черничкото е отровното блокче и са съответно двамата играчи, които се редуват. Ако избере горната черна кутийка първия, т.е. да изте целия шоколад, е ясно, че първия губи. Ако е избрал тази кутийка и изяде цялото това, имаме следващи ходове, или тази взела е това, тази взела е това блокче. После за следващия, който е на ход, съответно са дадени всички варианти. Сега въпросът е тук, коя е печелившата стратегия и кой играч бихте искали да бъдете в тази ситуация, дали има значение кой започва, дали ще спечели, дали ще загубим. Как мислите, коя е печелившата стратегия тук? Затова малко дърво, нарочно е избрано малко, за да може да излезем не с такива милиони случаи. Защото ако си първи, той може да изяде нещо и след това. В смисъл, когато си, ако си първи, после трябва да играеш трети. И ако играеш трети, има най-много вероятно, има най-голяма вероятност да се случи. Така, някакви други идеи? И коя е печелившата стратегия според вас? Коя трябва да избере? Този ход. После? После други изяжда другото и остава за тебе само една, което можеш и други губи. Тоест, печелившата му стратегия е този клон или този? Добре. Тоест, тук имаме максимин и така нататък. Нека да видим как би изглеждало нашето разпространение на оценките. Сега, когато е загубил първия, тогава печели втория. И може да разгледаме тук илюстрация на разпространението на оценките, като вземем тези две реалистични оценки -1 и 1. Тук няма лимит, така че 0 не вземаме. Когато 2 е загубил, печели 1, т.е. печели макс, а когато 1 е загубил, печели мин. За крайните състояния може да поставим оценките, защото знаем ясно кой е загубил, кой е спечелен. Тук слагаме единици. За там, където е загубил 1, слагаме -1, защото е спечелил съответно 2. Тъй като се редуват и първият на ход, който е макс, втория, който е на ход е мин, имаме следната основна идея. Когато е на ход мин, тъй като мин се бори да спечели, той избира от всички възможни алтернативи минималната с минимална оценка. В дадения случай, в този ход, той има само една алтернатива и минимума на 1 е 1, така че този предния ще е 1. В предния ход, когато е на ход макс, той трябва да избере най-добрата за него максимума от възможните. Максимум от -1 и 1 е 1. Максимум от -1 е 1. Тук имаме максимум -1, максимум -1.
При втория ход, тъй като там е на ход мин, той трябва да избере минимума от тези. В този случай минимума от единиците е 1. Тук минимума от 1 е минус 1 е минус 1. Минимума от 1 е минус 1 е минус 1. И вече на първия ход, на който е наред макс, той трябва да избере най-добрия за него ход. Максимума от минус 1, минус 1, минус 1 е 1. Тоест най-добрият ход за макс е този с единица. След това на следващия ход мин каквото и да прави, той винаги ще загуби. Ако избере веднага това, веднага е загубил. Ако избере кое да е от тези, тъй като тук ще е на ход макс, макс ще избира това или това. Или цялата идея на този алгоритъм, той се нарича min-max алгоритъм, min-maxen алгоритъм, е да оценим за пълното пространство от състояние всички кодове до терминалните състояния и след това, тъй като за терминалните състояния сме наясно кой точно от двамата играчи е победил, да ги разпространим нагоре, като при разпространяването нагоре на оценките отчитаме кой от двамата играчи е бил на ход. Ако е бил на ход мин, той избира като най-оптимален за него ход този с най-минималната оценка. От следващите ходове, ако е бил на ход макс, този, който е с най-голямата за него оценка. Това се разпространява от листата към корена на дървото и така в корена на дървото, ако сме генерирали това пространство от състояние и сме оценили всичките отдолу нагоре, вече има алгоритъма ясна визия кой е най-добрия от първите кодове за него. Този с най-добра оценка за него, ако първият да речем макс с най-голямата оценка. Или в дадения случай минус 1, минус 1, минус 1, това е с най-голямата оценка 1. Това е единствената му алтернатива да не загуби. При тези два алгоритъма, те са min-max, имаме и вариант, който след малко ще разгледаме, който е малко по-интелигентен. Този е съвсем реалистичен и разглежда пълното пространство от състояние. Е ясно, ако някой с здрав разум играе, че някой от ходовете никога няма да ги избере, то алфа-бета съответно отсича, окастря това дърво от възможни състояния на играта, като премахва ходовете, които никой от играчите никога не би избрал, защото са крайно неразумни. Тоест и двамата биха загубили, ако избират кой да от тези ходове. И е ясно, че те никога не биха били избрани при една игра от интелигентни същества. Сега да разгледаме min-max. При него се извършва търсене в дълбочина. За всеки ход на компютъра Макс извършва търсене в дълбочина на терминално състояние от корен към листо. Изчислява се оценката на всяко терминално състояние. Разпространяват се стойностите на оценките нагоре. Ако е на ход опонента мин, се разпространява нагоре минимума от оценките на наследниците. Те са всъщност преките наследници. Ако е на ход макс, се разпространява нагоре максимум от оценките на наследниците и се избира ход наследник с най-добра оценка. Алгоритъма е със сложност B по D, тъй като извършваме Depth First Search. Това е за съответно за памет, а другото е за време. Но при игрите основният проблем е съответно не само паметта, но и времето, тъй като имаме ограничено време. Псевдоалгоритъма, който имаме за min-max е следния. Имаме съответно зададена играта и трябва да върнем съответно ход. За
тази игра ние трябва да изберем най-добрия ход. Затова за даденото състояние, дадената игра, какво зависи, какво точно означава дадената игра, имаме правила, по които се генерират следващите ходове, които зависят от играта, и имаме съответно и правила за оценяване на това дали е достигнал край на играта. Тестваме първо дали това състояние е край на играта. Ако е край на играта, то връщаме състоянието. Ако не е край на играта, трябва да видим кой е на ход, дали е макс или е мин. Ако е макс на ход в това състояние, вземаме най-високата от оценките на неговите съответно наследници. Това е малко рекурсивна операция, тъй като тук се генерира колекцията от неговите наследници, неговите състояния с тази функция, и min-max value трябва да се приложи рекурсивно за всяко едно от тях, за да върне съответно оценките. В противен случай на ход min и вземаме най-малката оценка. Или това тук е рекурсивен алгоритъм и той съответно генерира наследниците и върху тях изчислява оценките, докато стигне до терминално състояние. При стандартната процедура, ако сме взели, да речем, за единия играч, това да е дървото, тук оценки, които са 1 и 2 за неговата победа, за другия 7 и 8, и са се алтернирали макс да е зеленото, мин да е черното. Разпространението става отдолу нагоре, както видяхме преди малко. Предният ход е на ход мин, така че мин трябва да вземе по-малкото от двете, тук е 2, по-малкото от двете е 1, и на първия ход е макс. Печелившата стратегия винаги е клон в нашата игра от корен до листо, в която печеливша стратегия всички възли са маркирани с една и съща оценка, т.е. 2-2-2. Тоест тя винаги е с най-добрите за всеки един от двамата играчи оценки, и в нашия случай тя би преминала ето така. Това е играта ни. Също с пълното дърво е дадена в тази игра ним. Имаме 3 купчинки с предмети, като за всяка купчинка играча може да вземе произволен брой предмети от тази купчинка, включая и всички. И губи играта този, който вземе последния предмет, който е останал. Тоест имаме двама опоненти. Тук играта е започнала с 1-2-2 предмета. Тук ако сме взели всички предмети от втората купчинка, всички предмети от най-първата купчинка, или един предмет от коя да е от втората и третата купчинка, и тук се дава съответно всички възможни изходи, като част от състоянията са групиране, за да се намали дърво. Това ще го отпусне като една пролог реализация на играта. И ще преминем към алгоритъма алфа-бета с отсичане на част от състоянията, тъй като е ясно, че играчите са интелигентни и няма да правят такива неперспективни ходове. Стана ли ясна идеята на min-max? Алгоритъма? Имате ли някакви въпроси? Останахте без думи след този алгоритъм. Сега да разгледаме алфа-бета алгоритъма. Идеята е, че някои от клоновете няма да се избират. И имаме две оценки, които се поддържат постоянно. Те се наричат алфа и бета, затова алгоритъма се нарича алфа и бета. Като оценката алфа, това е оценка, която е за играча макс, а оценката бета е оценка, която следи за състоянието на играча мин. Алфа е най-високата оценка, която сме получили до момента, когато сме изследвали част от клоните на дървото за играча макс.
Бета е най-ниската оценка, т.е. най-добрата оценка за играча Мин, която сме получили до момента. Ясно е, че когато изследваме следващи ходове и видим тяхната оценка, ако е на ход Мин и тази оценка е по-добра от текущата оценка на Макс от алфата, то това е недобър ход за Мин, защото ще получим по-добра оценка от най-добрата оценка за Макс и на следващия ход Макс естествено ще избере и това ще води до съвсем явна загуба за нашия играч Мин. Ако обаче е на ход Макс и виждаме, че получаваме някаква много малка оценка, което води до явна победа за Мин, е ясно, че за Макс това е неперспективен ход и няма смисъл да отива в този клон. Така, оценявайки конкретните възли с най-добрите оценки за алфа и бета до момента, ние виждаме дали този клон, в който се набутваме, за да оценяваме останалите възли, е перспективен или неперспективен за съответния играч. Ако той е неперспективен, то означава, че тази стратегия да избира ходове от този клон е непечеливша за него и той трябва да окастри този клон. Тоест ние трябва да го изключим от разглеждане. Имаме два вида отсичане. Едното отсичане е породено от играча Макс, а другото е породено от ходовете, които са неперспективни за играча Мин. Ако алфа е по-голямо от бета, спираме съответно разширяването, а ако бета е по-малко от алфа, в съответния следващ ход или на ход съответно Макс, спираме съответно разширяването. Тоест имаме два вида отсичане, алфа отсичане и бета отсичане. При алфа отсичането окастраме под дърво, което произлиза от възел, който е Мин, минимизиращ възел, при който бета стойността е по-малка или равна на алфа стойността на съответния максимизиращ вредител, а при бета отсичане махаме под дърво, който произлиза пък от максимизиращ възел, за който алфа стойността е по-голяма или равна на бета стойността на минимизиращия вредител. Значи бета отсичането е когато пречим на опонента да вземе добър ход. Така? Да. То и двата вида са отсичани, при които пречим на опонента да вземе някакъв такъв ход, който би бил печелив за него. И нека сега да го илюстрираме с едно примерче и след това ще разгледаме пък как работят стохастичните модели с тези замчета, с табло и с картите. При този вариант винаги, тъй като се прилага търсене в дълбочина, се оценява най-левия клон от корена до листата изцяло. При този вариант, тъй като на всяка стъпка алфа може само да расте, тъй като ще намираме все по-добри и по-добри ходове за Макс, а бета може само да намалява, се избират някакви начални стойности за алфа и бета, такива, че да позволим на всяка стъпка те да се променят в съответната посока. Обикновено за алфа се избира минус безкрайност, тъй като алфа само ще расте. Минус безкрайност е нещо по-малко от всички реални оценки, които ще даваме на тези възли. И алфа само ще се подобрява, докато достигне до конкретната реална оценка за победата на Макс. За бета се слага плюс безкрайност и за бетата имаме съответно път голяма оценка, най-голямата възможна и тя на всяка стъпка само ще намалява, докато стигне до реалната оценка, която е победата за Мин. Ако имаме някакво крайно множество от оценки и знаем диапазона на оценките за нашите терминални състояния, може да изберем
оценката за алфа да е някакво число по-малко от най-малкото от възможните, които имаме тук. В случая най-малкото възможно е минус 10 и тук сме избрали по-малко от него минус 15. Вместо минус безкрайност. Ясно е, че минус безкрайност не може да я представим добре в нашата реализация на езици за програмиране. За бета избираме число, което е по-голямо от най-голямото възможно число за оценки, които имаме тук. По-голямо от 8, тук са избрани вместо минус безкрайност и плюс безкрайност, минус 15 и плюс 15. За да е малко по-симетрично, въпреки че можеше да изберем и 11 и 12, това няма никакво значение, тъй като за 10 и двете са по-малки. И минус 11 и минус 12 са по-малко от тях. Така. Началните стойности, с които започваме, са минус 15 и 15. Нека да считаме, без ограничение на тази научността, че това е пълното ни дърво с всички възможни оценки, които имаме и това са терминалните състояния. Редуват се макс, мин, макс, мин. Тоест червените е мин, в оранжевите е макс. Нулата е реми за нашия случай. Или имаме за реми 0, за макс. Печалба са положителните, които са 1, 2, 8, 3 и 4. И за мин печалба имаме минус 8, минус 9 и минус 10. Така. Започнали сме. За да оценим този възел, ние трябва да оценим този възел и този възел. За да оценим този възел, трябва да оценим тези състояния. Тъй като в този възел, тук е на ход макс, той трябва да избере най-доброто от състоянията, които са наследници. Макс избира състояние, което е с максимална оценка. Максимум от 0,9 е 0. И тук в това състояние получава алфа оценка 0. Т.е. това е най-добрата оценка, която Макс е срещнал до момента. Само и единствено за този клон от нашето дърво имаме точните реални оценки, тъй като до момента не е правено никакво окастрене. Това е първата и единствена истинска оценка. Всички останали биха били приблизителни, тъй като ние тук сега ще порежем малко от клоните, като крайно неперспективни. Тоест, тук е на ход макс. Най-доброто, което може да получи макс на следващ ход, е максимум от оценките, т.е. това е тази ноличка. Нулата е получена още след първия ход, после оценява следващия е по-лош от първия, а ние максимизираме. След това оценяваме следващия, той е също 0, така че общата оценка на този ход, който получихме тук, е 0. И алфата тук беше 0, бетата беше плюс 15. Качваме се на горно ниво. На горното ниво все още алфата и бетата са си минус 15 плюс 15. И на горното ниво е на ход мин. За мин трябва да изчислим бетата. За да изчислим бетата, трябва да изчислим по-малката от оценките на неговите наследници. Имаме за сега оценката на този ход, тя е 0 и от 15, което е плюс 15, текуща оценка и 0, което имаме тук. По-доброто е 0, така че бетата получи оценка 0. Сега, за да изчислим крайната оценка на тази бета, трябва да изчислим оценката и на следващия възел. В следващия възел алфата е минус 15, бетата е 0 и започваме оценяването. Оценяваме най-левия възел, който е с оценка 1. Тъй като 1 е по-добро от минус 15, алфата се промени на единица. Разглеждаме следващия възел. Не разглеждаме всъщност, тук директно отсичаме, тъй като тук е на ход мин, тук е на ход мин, тук е на ход макс.
тъй като за този мин тук получихме алфа, което е по-голямо от бета, е ясно, че ако разглеждаме следващите ходове, които имаме в това поддърво, то алфата, тъй като тя е на максимизиращ възел, може само да се подобрява и само да расте и да става все по-голяма и по-голяма от бетата. Или в най-лошия случай оценката на алфа ще е 1, което е по-голямо от бета. Следователно, в този ход, на който е Макс ще побеждава. Следователно, това е непечеливш клон за мин и ние окастряме тези съответно останалите възли от това разклонение. Няма нужда да се оценяват, тъй като мин не трябва да ходи в този клон. Един въпрос, къде знаем, че след единицата ще имаме двойка и осмица? Не, няма. Дори да са минус двойка и минус осмица, нас не ни интересува какви са. Ние няма нужда да ги оценяваме, защото в най-лошия случай оценката, която получихме, е 1, която е по-голяма от бета. И няма значение какви са оценките на следващите. Те могат да се подобряват или да си остане единица. Дори единица да остане, това пак е загуба за мин, защото ще получи естествено Макс по-голяма или равна оценка на единица. Тоест очаквате, че Макс ще играе по възможно най-добрия начин? Разбира се, нали? Очакваме, че играят двама интелигентни играчи и че Макс попадне ли тук, директно печели, няма смисъл въобще да ходим в този клон. В този клон се прави така нареченото окастряне, не се оценяват останалите разклонения. Сега на следващата стъпка, тук сложихме приблизителна оценка единица, т.е. оценката тук е по-голяма или равна на 1. Тя не е точна оценка, тази е точна оценка. Тогава за този възел, в който е мин, получихме, тъй като той избира минимума от 0 и нещо по-голямо или равно 1, минимума е 0. Той не трябва да ходи тук, въобще този клон е забранен за него, ако той е добър играч. При това разпространение отдолу нагоре, сега се връщаме на най-горно ниво в началния възел на нашите алфа и бета, тъй като там все още си бяха минус 15 и плюс 15 за алфата, а в оранжевия възел е на ход Макс, той трябва да избере най-добрата измежду оценките на неговите наследници. От минус 15 и оценката 0, по-добре е 0 за алфа, тъй като това е ход на Макс, ясно е, че трябва да избере по-добро. Затова алфата се промени на 0 и сега трябва да оценим този клон. За да оценим този клон, това 0,15 първо се разпространява до тук. Когато се разпространи до там, идваме съответно и при търсенето в дълбочина до най-левия му наследник. При това търсене ние трябва, тук е на ход съответно Макс, да видим коя е по-добрата оценка между минус 8 и 0, тъй като е на ход Макс. Тук следим за алфата. Между минус 8 и 0, 0 си е по-добро, нулата си остава. На следващото, между 3 и 0, по-доброто е 3, алфата се промени на 3 и на следващия ход, между 0 и 3, се променя, не се променя нищо и си остава тройката. Така, тъй като в този ход тук е на ход Макс, най-добрата оценка за него е 3 за този възел. Сега получаваме 3. Връщаме се на горното ниво, на което имахме 0,15, тъй като на горното ниво е на ход Мин. Най-добрата оценка измежду тези два наследника и неговото бета, което е най-добрият ход на Мин до момента, между 3 и 15, по-малкото е 3, оставаме за бета 3 и разпространяваме това 0,3 в този клон. На този клон, тук веднага от 0 и от 2, по-доброто е 2, остава си 2 и тук получихме, тъй
макс, съответно 4 и 2, по-доброто е 4, но 4 е по-голямо от 3 и тъй като тук е на ход макс, нататък, ако оценяваме останалите възли, може тази оценка евентуално или да остане съща, или само да расте, затова няма нужда да се оценява нататък. При макс е ясно, че той ще избере най-голямото от останалите числа. Затова, когато алфа стане по-голямо от бета, прилагаме това отсичане и при това отсичане, което имаме тук, слагаме приблизителна оценка 4 на този възел. Тъй като тук е на ход мин, той трябва да избере по-малката от стойностите 3 и 4, т.е. той ще се избере стойността, която отговаря на неговото бета, най-добрата оценка за мин до момента. Това е 3. И вече на горното ниво, на което е на ход макс, между 0 и 3, по-добрата оценка е 3. И нашата игра ще протече от корен към съответно листо, минавайки през възли, оценени с една и съща оценка, т.е. печелившата стратегия ще бъде 3-3-3. Това е печелившата стратегия за макс, който започва играта. Тук бяха направени две, макар и минимални отсичания, ето тук и тук, но в една реална игра се отсичат много повече клони и е ясно, че дървото съществено намалява. Докато тук при тези три нива с терминалните, то няма много възможности за отсичане. Или винаги, когато стигаме нещо, което не е перспективно за текущия играч, отсичане. Което означава, че това ще е явна загуба за него и затова не се разглежда. При тази стратегия всички оценки, които сме получили, те са реални оценки. Приблизителни оценки имахме само за 1 и за 4, при които имахме окастрение, а реалните оценки са 0 и 3. Печелившата стратегия винаги е в клон, в който имаме само реални оценки. Ясно е, че щом печеливша стратегия и двамата играчи биха се наврели в този клон, за да играят. И при тази стратегия имаме реална оценка на целия клон, на всички наследници от листата до корена на дървото. По принцип, тези стратегии се ползват реално в игрите и лесно става окастрянето. Тук е даден пример с стек, в който стоят съответно възлите, които очакват техните оценки, с алфата и бетата. Когато сме в максимизиращ възел, променяме алфата, когато сме в минимизиращ, променяме бетата. Първоначално те са, казахме, минус и плюс безкрайни, съответно това пример, че пак започваме с Depth First Search, с най-левия клон от корен до листо. И ето тук за тази алфа първо получихме стойност 4, тъй като оценихме възела N. След това, продължавайки в клона с O, в който е на ход бетата, бетата взема по-малката от двете оценки и първо става минус 3, после става съответно окастряне, тъй като минус 3 е по-малко от 4 и е ясно, че макс няма да ходи в този възел, защото ще победи мин. Затова се окастря този възел и се връщаме нагоре. Този възел, който окастрихме е червения. Връщайки се нагоре, попълно от стека тези възли, които са разгледани и остана за Б да оценим възела Ж, в който имаме минус 5. Оценката до момента на Б е 4. Тя се подобрява и става съответно минус 5. И се върнахме до А с оценка минус 5 на възела. И
се оценяват съответно възлите, които са HIJ. За бета получаваме 3. После получаваме съответно 8, но 8 е по-голямо от 3, тъй като минимизираш възъл, бетата не се променя. И за алфата вече получаваме първа оценка, която е 9. 9 е по-голямо от 3. Ясно е, че бетата не трябва да се намира в този клон, защото алфата ще спечели. Прави се окастряне и за бета се връща най-добра оценка 3 от съответните наследници HIJ. Връщаме се съответно в А и в А оценяваме D, което има само една стойност 0, нищо не се променя. За E съответно оценяваме наследниците, тъй като тук е бета, тук е алфа, за алфата най-добра е 5, за бетата тук имаме 2 и окастраме тук този клон, тъй като 3 е по-голямо от 2 и алфата не бива да се набутва в този клон, защото бетата ще спечели. Тогава печелившата ни стратегия е от А с 3 през Б и тук това е печелившата стратегия, която имаме. Виждаме, че за печелившата стратегия не е правилно кастране и всичко оценено. Имате ли някакви въпроси? Стана ли ясна идеята? Горе-долу. Да видим сега при игри на късмета. Тук е дадено едно примерче за табула. Тук, освен че трябва да избираме какво да местим, имаме едни зарчета, които не винаги може да контролираме точно какво ще се падне, за да може да предвидим най-добрия ни следващ ход. Тоест при игрите на късмета, освен тези оценки, кое състояние е по-добро спрямо кое е друго, ние имаме и едни други съответно фактори, които считаме, че в общия случай не са контролируеми. Ако, например, играчът е хвърлил 5 и 6, имаме различни възможни ходове тук за белите. Това е ход на белите, съответно тук са дадени всичките възможни ходове. От 5, позиция 5, да ги сложим 10 и 11, от 5 да сложим 11, от 19 да сложим 24 и от 5 и 10 съответно да ги мръдне или от 5 и 11. При игрите на късмета ние добавяме едно междинно ниво в това дърво от състояние, което междинно ниво представлява съответно стойността на нашите зарове или пък при картите, съответно стойностите, които имат нашите карти. При дадения случай имаме съответно изчислени вероятностите да се падне съответната комбинация от точки, които имаме на зарчетата. Като за 6 и 6 е ясно, че е една 36, да се паднат 1 и 2 е една 18, защото може да има 1 и 2 и 2 и 1, то е същото. После за всяко от възможните за всяка от възможните комбинации, тук сме изчислили съответно вероятността да се падне тя. За всички възли, тук вече не изчисляваме крайните оценки, както си имаме при терминалните състояния, а за междинните възли изчисляваме
изчисляваме очаквани оценки, вземайки предвид и вероятностите да са се паднали съответните зарода. Или за терминалните състояния знаем кой е победил, но за предходното ниво ние изчисляваме съобразно вероятностите да се паднали 1, 1, 1, 2 очакваните оценки и така нататък. Тоест разпространението пак става отдолу нагоре, но имаме доста по-голямо дърво заради това, че този клон се повтаря за всяка една възможна комбинация от стойности на заровете и за всеки един от тези клонове ние сме взели предвид съответно вероятността да се е паднал да се паднали съответните точки на зарове. За да дадем пример от колко огромно значение са оценките, ще разгледаме следния пример, при който имаме едни и същи вероятности за заровете, но тук са избрани по един начин оценките на крайните състояния, тук са избрани по друг начин оценките на крайните състояния и примерът е показателен с това, че при един неправилен избор на оценки на крайните състояния в единия случай за едни и същи зарове ще печели първи играч, в другия случай втори играч. Тоест има съществена разлика за това. Нека да видим сега за този пример как става по принцип изчислението. Тук са дадени съответно оценки, вероятност. Тук имаме 0,9, тук имаме 0,1, 0,901. Тук е естествено същата вероятност да се е паднало едното или да се е паднало другото. Тук имаме оценки 1, 2, 3, 4, а тук оценките са 1, 20, 30 и 400. При нашите съответно замчета, които имаме сега необходимост да изчислим за този ход каква е вероятността да отидем в този клон. Изчисляването става като се умножава 2 по 0,9. Това е вероятността да имаме оценка 2, тъй като тук за това терминално състояние оценката е 2, а вероятността да имаме оценка 3 е 0,1. Това е 1.8, това е 0.3. Събираме ги и приблизителната оценка за този възел е 2,1. Приблизителната оценка за този възел също се смята по подобен начин. Вероятността да имаме оценка 1 е 0,9, вероятността да имаме оценка 4 е 0,1 или това е 0,9 плюс 0,4. Приблизителната оценка на този възел е 1.3, на този беше 2.1. Тъй като Макс е на ход, Макс ще избере този възел, тъй като е по-голяма вероятността той да получи по-голяма оценка. При този случай, пак по същия начин, за да изчислим приблизителната оценка на това състояние, имаме 0,9 по 20 плюс 0,1 по 30, получаваме 21, а за това имаме 0,9 по 1 плюс 0,1 по 400, което е съответно 40,9. Така получаваме оценка 40,9 тук, 21 тук. Ясно е, че при този случай, ако за Макс печеливши са 3 и 4, а за Мин печеливши са 1 и 2, е ясно, че Мин веднага ще спечели с доста по-голяма вероятност. Как стои въпросът тук?
Макс ще избере другия клон в този случай, а в този случай ще избере този клон. Как мислите, кой печели там? Кой ще спечели? Тъй като е много малка вероятността Макс да има тази оценка, а е много голяма вероятността да имаме тази оценка, нищо, че е избрал този клон, пак има по-голяма вероятност да спечели. Или при тези оценки виждаме в конкретния пример две неща са показателни. Едното е, че в единия случай ще избере единия клон, в другия ще избере другия клон, но това, което не се променя, е, че е по-голяма вероятността да спечели Мин, защото е по-голяма. Кое е лошото? Че тук оценката, която е дадена, е приблизително равна на оценката, която бихме получили накрая, 2,1. Докато тук с тази голяма оценка 400, Макс се заблуждава, че той има шанс да спечели, което не е така. Тоест тук 21 са оценки за Вин, 3400 са оценки за Макс и въпреки, че Макс си мисли, че ще спечели, при тези оценки той има явни шансове за загуба. Коя е по-добрата? Пак спорно. Според мен е важно тези оценки, които получаваме тук за приблизителните оценки за междинните състояния, да са максимално близки до възможния изход на играта, докато тук това не се личи. То са дадени различни варианти. Може ли на този? Да? Това 400, което е. Да? Това беше за таблата играта, не? Не е за таблата. Това е изкуствен пример. Това няма отношение към таблата. За таблата... Не, мисля, че е свързано с САЩите. Не. Това е пример, който е изкуствен, за да се покаже какво е значението на оценките и че може единия да си мисли, че печели и губи. Всъщност тръгваме там, защото има шанс за голяма печалба. Но шансът му за печалба е малък. Да. Докато тук е доста реалистична оценката, а там е много заблуждаваща и това е. Не е за таблата. За таблата беше по-предния пример. Не може да дадем хубав пример за таблата, защото с тези много възможности тук за комбинации на записата и за други такива. Това е за изкуствен пример. Ето това беше за таблата. Това не. Това е общо взето за тази тематика кратко въведение. Има естествено още доста модификации на тези алгоритми, но тъй като там са доста по-сложни разсъжденията, ще ги пропуснем. Най-важното е, че имаме тези стохастични модели с междинни нива и тези неелистични модели, като алфабет алгоритъма за определените игри. Сега там, където са скрити и съответно достъпни в пространствата, се прилагат и други алгоритми. Не се прилагат тези алгоритми за сложни игри, например при играта Go.